сложила само така едно странно заглавие, малко предизвикателно и темата така я подбрах малко на ръба да се движиме. Обаче си дада сметка, че защото трябва да се говорят с истинските имена, когато ние като възрастни години наред пропускаме да свършим важни за децата неща, е добре да си ги кажем и да помислим в края на лекцията как и какво може да променим всеки за себе си, всеки в общността си, така че да си дадем по-добра среда за децата. На този първи слайд сложих, че най-важното за едно малко дете от 0-7 е безпокойно да си играе. И ако се замислите колко много неща трябва да се случат да е спокойно едно дете, трябва да е нахранено, да се е наспавало, да е играло, да е него спокойно майка в уста, а вкъщи нека да е спокойно. Тоест, изглежда простичко, но не е толкова просто. И за да си играе, трябва да има пространство. Тоест, трябва да има място вкъщи за игра, място за блока за игра, място с приятели за игра. И тук става вече малко по-сложно. За да може едно дете да е спокойно, то не трябва да е в стрес. Когато детето е стресирано, се е включило симпатикалната нервна система и то е в режим би се, бяга или замръзни. А когато детето е спокойно, тогава се е включила парасимпатикалната система, която е свързана с почивка и преносмиване. И става ясно защо е важно ние да не стресираме децата, както чуем и да не показваме малини, или да я крещиме, или да ги притискаме бързо и те постоянно да са с включена симпатикална нервна система. Да не могат да се отпуснат и да отвоят размера на тялото си здраве. За да може да се развие едно дете от 0 до 7, главна задача има неврология като тема. Тоест, ако някой материал като специалист от 0 до 7, не е психолог и не е логопед, а е невролог. И колкото повече детето се движи, толкова повече неврони се раждат, колкото детето по-добре спи, дълбоко, качествен сън, толкова повече тези неврони се умрежават и всъщност детето ги свързва в една обща система. Ако се раждат неврони, детето се движи, но не спи, те не се умрежават и умират. Тоест трябва движение и сън, за да се развие мозъка, или ако искате да имате лъвно дете, детето трябва да е сръчно, ловко и спи. Изненадана, сигурно някой очаква, че трябва да се четат книжки. Книжките не пречат, те са хубави, по други причини са полезни, но не точно по тази. Значи тук ни трябва спокойствие, много игра, качествен сън и за всеки случай съм си сложила, че няма екрани. Защото ако има екрани, всичките предишни три, за съжаление, ги зачертаваме. И може следващия след. И тук съм сложила, мисля, че на 5 слайда или на 6 са проблеми, които ние виждаме ежедневно с сегашното поколение деца. Сложила съм ги, за да видим какво се случва, като някаква изходна база и после да видим какви неща все пак може да променим, какво може да подобриме. Като физическо здраве виждаме, че децата са с надморено тегло. Виждаме, че телата са отпуснати, децата са по-бледни, повече деца има с очила. Или ако вие се върнете във вашето детство, затворите си очите и си спомните класа ви как е изглежда. И сега се замислите как изглеждат класовете в училище, ще откриете някаква разлика. И тази разлика основно се дължи на отсъствие на свободна игра, постоянно програмиране за внимание, сега ще седиш, сега ще пишеш, сега това ще правиш. Отсъствие на сезонна храна, свежа храна, прясно приготвена и също така на редовен дълбок и качествен сън. Знаете, че има немалко деца, които се лягат 10-11 вечерта, т.е. имат много по-малко сън, колкото им е необходимо и качеството на съня естествено не е добро. Ако трябва да се поставят по една тема на всеки възрастов период, темата на първи възрастов период
от 0 до 7 детето да е здраво. Тоест на 7, ако физическото тяло е здраво, детето е силно, струмен и пулски, очите му светят, значи сме си свършили работата. Ако на 14 детето е емоционално стабилно, овладява емоциите си, емоционално интелигентно, тогава сме си свършили работа. И ако на 21 детето е умно, тогава сме си свършили работата. Обаче много хора искат децата да станат умни на сега и пропускат, че преди това трябва да са здрави и че трябва да са емоционално стабилни. Следващия слайд. Втората ни тема е свързана с психическото и емоционално здраве. Виждаме, че има все повече деца, които са тревожни, все повече деца, които са с хиперактивност, все повече аутистични деца. Ние виждаме, че нещо не е наред, нали? Неспокойни са деца, усещаме го, че нещо е различно. Той е смях, който преди години има от стомаха, където се смеже и коремът се тресе. Сега всъщност много често не го виждаме. Ние бяга усмихи, само устните се разтварят в усмихта на детето. Е много тъжно. И всъщност тук какво ни трябва? Трябва ни някакви неща, които преди са били нормални, повторяеми. Всеки ден ти се случва едно и също. Не се очаква да те возят на самолет, не се очаква да те водят на лунапарк, нали? Всеки ден е предвидимост, рутина. И тая рутина и повторяемост и предвидимост ти носят какво? Спокойствие, ти си малък, но света е сигурен. Всеки ден се случва също, по едно и също време, но ти е сигурен и спокоен. Имаш нервен ритъм. И другото нещо е, че имаш живи контакти с живи хора, с топла връзка, сърдечна и приятели. Докато сега много често монитор е медиатор между детето и друго дете, приятел, и приятеля и компютъра. Тоест те нямат много живи срещи свободни, както преди е имало на улица. Така, ако може следващия слайд. Следващата тема е свързана с социалните и когнитивни аспекти. Тя е свързана с това, че децата сега са много по-малко търпеливи. Имат много по-малко авторитети, уважение. Искат всичко да се случва сега, веднага, по техния начин, трудно страх, настояват. Имат по-малко въображение, по-малко отговорност искат да поемат. И, за съжаление, много често вие виждате, че има млади хора, които са в социална изолация. Не, че няма живи хора много, те просто седят вкъщи сами, не се виждат с други хора, нямат приятели. И това, което може да направим е да осигурим възможност на децата да играят навън, да канят други деца навън и децата да имат среща с повече връзници. Тоест, ако се казва навън е враждебна, ние да осигуряваме такива пространства, в които децата да могат да правят свободна игра. За външния вид, вече споменахме за бялите лица, за бледите бузи, за очите, които не светят. За тази първична детска радост, дори да я наречем щуротия, палавост. Аз като да палавостта много се радвам. Значи, ако някой щурчо, супер, жив е, буден е, енергичен, не го мисля. Видали обаче някой много спокоен, който постоянно е послушен, тук вече почвам да се притеснява. Има време и за това, просто е много рано. Това, което може да направим е отново пак се връщаме всекидневно време навън движение и игра. Виждате ли смисъл, аз пред слайда съм сложила с някакви проблеми, които има, а отдолу след това излиза, децата да играят, да спят и да се хранят. Аз някаква иновация не ви написах отдолу като решение, но вие интуитивно усещате, че всъщност това е корена на всичките проблеми, които отгоре избиват. И последно, за облеклото, забелязали сте сигурно, че има и промяна в чистотата. Чисто хигиена, в поддръжката на косата, дори обувките дали са почистени. Тоест една небрежност във външния вид се настанява, една ефтина конфекция без естетика, момчета и момичета са облечени в едни същи дрехи,
Тоест няма нищо, по което да видиш някаква личностна изява. Това, което е вътре, да покаже красотата си отвън по уникален начин. Сиви клинове, черни клинове, сиви на черни ленти клинове. Тоест едно и също унификация и еднообразие. Добре, благодаря. Следващия. И сега призива ми в тази презентация е, че има една масова норма. Тая масова норма вече толкова станала нормална за всички, че едва ли не е истина. И с следващите слайдове ще се опитвам да се връщаме там за периода от 0 до 7 поне здравия разум. Сложила съм ви и така няколко думи за средновековието. Значи, ако средновековието вие застанете с един сапун и почнете всеки ден да си миете ръцете и да се къпете, вие няма да изкарате много дни преди да се ви сложили на главата. Защото вие застрашавате масовите вярвания, масовите привички и масовата норма. И сега следващите слайдове, в които аз очевидно ще застрашава масовите вярвания. Ако седите, че сте сложили пръчките за нектара, бъдете добри. Приемете, че може би сапуна не е лош. Просто не е било масово вярване за дадено време и може би тези неща, които си говорим, също не са лоши, просто в момента обществото в някакви други теми се е задълбочило. И проверете, истина ли е, не е ли истина, може да се окаже, че е за добро това, което пише. Цялото това нещо, което се случва в тези масови вярвания, се случва, защото се е създала една добра култура за отглеждане на деца. Предишните поколения, 3 поколения жени живеят в един дом, което значи, че най-възрастната предава познанието на по-младата, тя на по-младите, и имало една приемственост. Докато сега много често децата се гледат от една майка, която е сама с детето, мъжа е на работа и тя следва нечия гуру-култура. И може да си има различни гурута, които не непременно са специалисти по темата. Просто са решили, че са инфлуенсъри, ще говорят по-емоционално, с повече вяра, ще викат по-силно и ако имат повече лайкове, значи са прави. И всъщност тази глупава култура, която се появява, всичките тези методи за гледане на деца, са с различни разклонения. Блогъри, реклами. Също сложила съм ви нещо, тук е институт по съня. Като го прочетете, ще речете, че е институт, нали, някакво научно звено. Пък институт по съня, ако се задълбочите, ще видите, че е ООД. Там е името просто. Представяш се фирмата институт по съня и се представяш на този институт. Не само за съня. Има институт за прогресивно образование. Не смисъл, всякакви институти има, дето формата им отзад обаче е юридическо лице. Но те внушават неща, също е Фейсбук групи, т.е. има една пропаганда, която тече и притиска младата майка, която е сама, а притиска семейството, постоянно с някакви изисквания, с някакви непостигнати цели, изоставате, нещо не сте направили, 156-то още малко, ако ви направите, ще стане. Това е много потискащо. И съм изложила две важни неща. Че когато някой вика силно, това не означава, че е прав. И е много важно, ако някой вика силно, ви разказва така с много вяра, нещо и ви убеждава, и пак да си имате критично мислене. И пак да си проверите това истина ли или не е истина. Какъв значение от темата? Нашата тема е педагогическа. Тоест аз ви окуражавам да имате критическо мислене и ако има някаква мода, да сте много скептични. Нека времето да я провери, ако е по отношение на децата. По отношение на вас може да прави каквото искате. Ама с бебете и малки деца, нека времето да каже, че това работи преди да се прави на бебете. Давам два примера. Детска градина, излиза дете, родителите го чакат
И с излизането му пъкът биberона постави. Значи не са му казали добър ден, как си, играли се, смяли се, нещо. На видимо очудения ми поглед се обръщат и започват разговор с мен. Нещата казвам, виждате ли го? Сочим дете на 12 години примерно. И не така съм го гледал, човек е станал. Това се случва поне 10 пъти. Един човек вижда толкова колкото знае. Тоест, защото си гледа 12 годишното дете, на него всичко му е идеално, според неговите представи за света. Аз гледам 12 годишното дете, имам една страница списък, нали, какви неща не са се случили на време. Тоест, неговото съзнание е толкова разширено, че той да си вижда нещо и да си вика идеално. Но това не значи, че е идеално за детето. И не значи, че едното и другото дете няма да имат крайни последици за цял живот. Ако не си специалист нещо, е по-добре да търсиш истината, да четеш, да питаш хората, и ако всички пъгат биbeрони на 4 години в устата и някой те погледне, нали, може да се мисли, че той нещо е проблема, да не би случайно пък да не е добре. Критическо мислене ни трябва. И сега като едно пътешествие съм го направила, обаче тук имаме един малък естетически проблем. На своето дете има едни полета, които са отцветени в свят, но по някаква причина цветовете не се виждат. Така че ще ви разказвам къде има цвета, може да го виждате в някаква нагледа, сенчица е така интересно. Трябваше да е оранжево, няма значение, не е оранжево. Така, тук съм нарисувала едно бебе, което лети и ще кацне на земята. И ражда се бебето. От какво има нужда бебето? Бебето има нужда от един екскурзовод, който да му покаже как тече живота на земята. И последната категория, която е разписана, това е най-важната роля на родителя, на учителя да бъдат екскурзоводи. Екскурзоводите са добри хора, професионалисти, внимателни, се знаят маршрута, разказват смешки, пазят ви да не ви се случи нещо лошо и също така се грижат да имате вода, храна, т.е. да сте добре. Екскурзоводите никога не казват, слушай шапката, шапката си служи, ще паднеш. И така един екскурзовод, ако говори, всичките му клиенти ще си отидат, нали? Да, да значи децата имат нужда от едни професионалисти екскурзоводи, които да им покажат, докато станат самостоятелни на 21, живота на земята. И да им обяснат правилата и да им дадат една безопасност, един силен старт, едно здраво физическо тяло, емоционална стабилност и красив буден ум. И сега не виждате цветове, но ще ви разкажа каква е логиката за тях. Дясно има една оранжева лента и там разказвам за едни неща, които не са много добре. Отдолу има една друга лента, в която разказвам какво е добре да направим. И започваме с черното и синьото. Модата с черното и синьото вие забелязвате, ако пътувате да кажем в държави, там хората са цветничко облечени. А в България е много възможно да попаднете на места, където хората са предимно в черно облечени. И също така да забележите, че тази мода за черното взе да отива и при децата. Един ден седях с мой колега в парка и броях колко черни колички са минали. От 40 колички, може би една дърпа, всичките бяха черни, без една сила. И така се разплаках. Той вика, не си добре, що плачеш. Аз казвам, те сега са дошли на земята. Това са им първите моменти. Те трябва да видят красотата, цветовете, сиянието, хубавото на земята и се ги сложат едни черни катафалчици и ги бутат с черни мрежички отгоре против комари. Цветовете имат значение. Те имат енергия, послание, използват се за лечение. И има книжка на Петър Гънов, Завета на цветните очи. Ако някой любопитен, може да си чете за цветовете. Там за черния цвят няма да е написано, че такова нещо, така че ако може всичко за децата да е в останалите цветове, без силно черно, най-добре. И молбата ми, ако може, свежи
2-3 радостни цветове и ако има мрежа, детето се вижда на квадратчета света, заради комарите тя да е безцветна мрежа. Следващата ми тема е свързана с образованието. Основна задача на децата е да проходят, да проговорят и да промислят. Но ако се замислите в магазините колко съоръжения има за образование на деца, тоест ние знаем, че е много важно да проходят, нали така много, да знаем колко е важно да се движат, за да се раждат неврони и да станат умни, но те по някаква причина има безкрайно много съоръжения, с които да бъдат завързани. И това да не се случва. Може да е шезлонг, може да е столче, може да е скачалка, има всякакви инструменти. Люка с вързване, двусталка. Сложила съм ви първо шезлонгите, които правят механични движения. Так. Майката не люля така детето на тата. Нали, майката малко по-бързо ще го залюля после малко по-бавно, но после може да спре. Тоест движението е различно и това тренира нервната система на детето. Едно механично движение, так. Изпущава нервната система. И след една от конференциите за аутизъм излезнаха за мен изненадваща информация, че вече има деца, които получават аутизъм не просто от гледане на филмчета, а ако са им пускали едни и същи песнички. Защото в песничката няма модулация на гласа също, нали? Някой е изпял. Ако майка ти е пее, той веднъж тя ще изпее, веднъж ще не е интонация, веднъж по-нагоре, веднъж по-надолу, тя ще променя тая песен. Но ако едно и също, неврологично увреждане. Така, значи, ако седат децата в тези шезлонги, столчета за кола и всеки други неща за вързани, първо ортопедите надават глас и казват: представете това на децата. Тези средства се използват за пренасене на дете от точка А до точка Б, но те не се използват детето да живее в тях. Детето трябва да е големо, да се опитва да лази, да се изправя, да ходи, то трябва да се движи. Това съоръжение е за кратко, за 5 минути, за 10 минути, за бързи премествания. Да, обаче някои родители взимат още за кола, което е едно с количка. И тук ортопедите, нали, ако четете какви неща пишат, нали, всичко в червено и свети, нали, защото детето е оставено в тази полза за дълго време, той има, нали, проблеми с краката, с гръбнака и така нататък, много няма да се спира с води. Има сега една мода за дървеносенето, която мода спестява, ако детето е добре вързано, проблема с гръбнака, но не променя факта, че детето не може да живее вързано. И всъщност по някаква причина има родители, които са решили, че дървеносенето е супер и детето живее там. Те готвят така, пазаруват така, като приятелки, то целият ден седи вързано. Няма такова нещо. Дървеносенето, както и другите средства, са от точка А до точка Б. Те не са да живееш вътре. Децата трябва да стават самостоятелни и да лазят да ползват, да се движат. И тук съм изложила, че е много важно децата да се оставят по корем, свободно да се движат, свободна игра да имат. Свободна е много важна дума, която ще повтаряме много пъти, защото инструктираните деца стават големи хора, чакат инструкция. В този живот няма така инструкции. Ти трябва да можеш да взимаш решение да носиш отговорност за тях. И ако си бил дълго време под инструкции и станеш голям, и изведнъж какво се случва? Ти не можеш да вземеш решение, чакаш някой друг да го вземе вместо тебе, някой друг да поеме отговорност. Следващата мода, тези всичките моди не са български. Те идват, нали, и то от една посока, не идват от север, нали, от много посока, от майка. И всичките са много пропагандирани, добре рекламирани. Тази с косметик, в която обясняват колко важно е едно дете да спи в леглото на майка си и баща си. В България преди много години имаше една журналистка с малки деца, която така даровита речевита написа книга колко е хубаво на база личния си опит. Винаги много ми изненада как хората на база личния си опит, без никаква педагогическа подготовка, здравна подготовка, никаква. Сядат, пишат някакви неща и стават групата на някаква тема.
И във всяко едно от тези неща, естествено, има истина. Значи, истината тук е, че е хубаво детето да е близо до родителите си. Това е хубаво. Не е хубаво да е в леглото им. И затова съм сложила, че ако децата спят до леглото на родителите си и постепенно това легло се отдалечава с тяхното порастване, това е добре. Не е добре обаче детето да е по средата, то може да бъде и затиснато, и задушено. Може да родителите да нямат качествен сън. Тоест всички тези неща, които са дошли като мода и които едва ли не са норма. Ние спим всички заедно и това въобще не е добре за детето. То поема емоциите на възрастните, страховете на възрастните, стреса, а възрастните показват, толкова мириш на пол сутринта, така зареден се събудих. Ти си зареден, ама не всички са заредени. Та всъщност, детето от ден първи си спи в собствено легло близо до родителите и до времето леглото се отдалечава. Това, което е проблем, че родителите, които не са послушали този съвет, децата стават първи клас, втори клас, имаше семейство, момчето беше седми клас и спеше с майка си. И отказваше да не спи с нея, защото вече има зависимост. За всяко нещо си има време, но ако се почне накриво една работа, тя върви все по-накриво и по-накриво и най-накрая няма управляне. Зависимостите, независимо дали са кокаин, дали са алкохол, дали са цигари, дали са сладко, дали са форми на подобни биберони или спънета с възраст, много трудно се махат. И хората си мислят, че е нещо невинно, то не е невинно, не се маха. И има изключително големи поражения дългосрочно. Следващия. Тук сега друго мога да дойде. Аз не знам колко те може да ги срещали. Аз между всеки неща виждам. Та реших, че е добре да ги сложим на едно место, да си ги изговориме, да ги има и да разберем защо не правим така. И това, ако може да се поразпространи, да достигне до повече хора, да почнат да мислят по тези масови модели, да почнат да ги чупат и да се включи критическо мислене и здрав разум. Шум. Модата с шума. Пускат сушуар и детето да спи на сушуар. Така го тренираме да може навсякъде да спи. Обаче има едни децибели, след които като ти се пуснат, това уврежда слуха. А ако ти ги пуснат дълго време, със сигурност увреждането е гарантирано, особено ако си гледам. Някой си приспива децата на слухачка, други на радио, да и въобще да разберат, че всъщност така още повече пречи на детето да спи. По две причини. Първата е, че то търси вече този шум да спи с него, ако го няма този шум, нали? Какво става? Но ако заспи, ако не го пусне сушуар. И второ е, че се отлага свикването на детето с домашния шум. Нашата цел е детето да започне спокойно да спи с домашния шум. И ако някой ти е пускал сушуар, ти нямаш това умение да спиш с домашния шум и пак започваш в началото. Молбата ми е децата да спят в една тиха среда и постепенно, леко по леко да се разшири способността ни да спят добре при ежедневния шум и отваряне на врати, ходене по паркет, тропане в кухнята. Това се развива във времето, а не с някакви изкуствено усилени стимули, които нанасят телесни повреди. Следващия е с биберони. Значи темата с биберон за лъгалкане, защото за хранене. Биберон за лъгалка, тази е много тъжна тема, защото има големи деца, които все още са с биберони. Деца, които тръгват на училище и спят нощно време с биберони, родителите прият естествено това, защото другите вече се смеят. Но заболевайте се хората, които може да позрите темата. Ако видите, нали, предишните теми лекоите парите, като заболевали. Дефектни непца, изместени зъби, деформирани челюсти, обърнати захапки. Всякакви проблеми, които дългосрочно трудно могат да се оправят, се случват от тъй наречените залагалки биберони. Включително звукоизговарянето се уврежда и включително много трудно се маха. Значи, губите бибероната, детето е в криза, то е зависимо от нея, забравя се бибероната, става паника и
вместо да слагаме биbeрони, е много по-лесно малкото дете да го научим да се успокоява чрез прегръщане, добра дума, поглед, погалване, песен, физически контакт, милувка. Не е нужен предмет, за да се успокоиш. Защо бибероната работи? Защото детето имитира звучина от начина на гърда. И това прави движения с bulzите, които неврологично се отчитат от мозъка като успокоение. Обаче, в крайна сметка това първо не е успокоение и след това се случва дългосрочна травма за детето. Следващото е крокодилка. Това много ме изненада. Аз мисля, че са ги забранили. Вие чували ли сте крокодилките да са забранени? Не. А пък аз бях чувала и даже вярвах, че са забранени. И даже според мен са забранени, може би не в България. И така се живеех един щастлив свят балон, в който крокодилките са забранени, но това от 20 години информация. Защото с крокодилките децата, във време, в което тялото не е здраво да стои право, се слага право, цялата тежест на гръбната пада върху таза, съответно ортопедите, нали, отново се включват с червени палки. И най-важното е, че тези колелца, като се движат, ще има кили, малка неравност или ваня, където се връща, пада и не е много рядко, има щети за цял живот, т.е. умрението. И аз наистина вярвам, че са забранени, защото всичко е необходимо. То няма едно нещо да е така. Това е времето, в което детето трябва да лази, да координира лява ръка с десен крак, десна ръка с ляв крак, така че втори клас в училище, спокойно да чете, да пише, да рисува, ние се готвим за училище с лазане. Едно от подготовките. И хората се нещо показват крокодилки за моя голяма изненада. Значи това е толкова голямо, не че просто не се сещам, нали, защо някой може да го направи, но може просто трябва да се зачете и да се излезе от това, се продава в магазина и значи аз ще си го взема. Децата трябва да лазят и това е много важно. И ако дете не е лазило, като голямо и дойде, той има съответните липси, го караме да лази. И всъщност много често семействата лазят и бащата, и майката, и всички лазят, за да компенсира детето от съското лазане. Следващата тема е пътешествията и разделих на 4 слайда, защото тук се получават много големи обреждания при децата, тъй като сега стана много лесно да се пътешества. Уизер, Райнер и пътешествията станаха нещо едва ли не като норма. Всяка събота на планина, неделя на планина и първо ви сложих за плажа. Бил се бебето и майката след 2 месеца отива на море. И аз слушам и не вярвам на ушите си. Тя казва майка, Фриньо. Аз казвам, разбирам. Защото това друго може да кажеш, нали? Бебетата нямат терморегулация. Те не поддържат 36,6. Това ще стане към 2-3 година. Тоест, едно дете го слагаш при външни условия и то няма механизъм вътре в себе си, с който да изравни температурата. Шанса да го претоплиш или да замръзне е много голям, ако ти през цялото време не седиш и да гледаш къде си слага бебе на плажа, е толкова голямо не, че всъщност не мога да се обясня, ако някой разбира физиологията на тялото на бебето, как ще го направи това нещо. Под 4. Вие мислите ли, че под 4 температурата е такава, че да може детето да раздържи 36,6? Нито може да се изпити, нито има механизми, които са свързани с разширяване на кръвоносни съдови или треперни списък. Нищо не работи. То те първо ще почва да работи след 1, 2, 3 години. Нито му е време за пътешествие, нито му е време за море. Също кожната бариера още не работи. Бе потопено в солено море. Ами то тая сол няма кой да я спре. Козметката няма кой да я спре. Тая кожата първо ще се изгражда. И пак на 2-3 година детето ще има кожна бариера, която евентуално да би могло, защото нали, да му се случи нещо подобно.
Няма спешност. И естествено децата от Варна, от Бургас, те ще ходят на море, защото са там родени, но не е непременно да бъдат потопени като бебета във вода. След 4-та година сме правили така проучване с колеги. Вече физиологията на тялото би позволила на детето то да бъде на море, без да има щетина. Втората част от пътешествията е воденето на планина. Събота и неделя семейството слага децата в едни слингове, в едни рамнички на гърба и отива детето да научи с въздух. Сега, ако ви наредите тук да седнете, ето така се представете, че сядате. Колко време ще издържите, краката ви като ви съд надолу да не изтръпнат. Тя да ви ако ще издържи повече от 5 минути. Има ли някой, ако седи тук повече от 5 минути да не му изтръпнат краката? Не? Добре. Значи, същото е да ви обесат в една раница между краката и те да ви съд просто. Няма начин да не ви изтръпнат краката. Да дори ли казва, че са ви ги свили от двете страни. Тая позиция не е естествена и вие да стоите статично в часове, докато някой си прави спорт и движение. Където си планинарска, хубаво ли му е? Движи си се с пътуха си, а вие седите закачени отзад като чанта. И ви носите пред-назад. Нито е лошо родителите да ходят на море, нито е лошо да ходят на планина. Просто децата през това време да се вкъщат с любяща баба, дядо, близък човек в дневния си ритм, да се почиват в пребачето, а родителите да отидат малко да се забавляват, радват на живота и каквото са прецени. Децата не излизат от дневния си ритъм за сметка на удобствата, комфорта или лукса на родители, защото това нанася щети. Следващия. Разделих ги нарочно тези пътешествия, защото те в момента създават толкова неврологични проблеми пред децата, че малко да ги разсъблечеме, защо не го правим това нещо. Возене на самолет. Един баща казва: госпожо, аз съм проверил, от авиокомпанията казва, че няма проблем по принцип детето да се вози на самолет. Че какво ще каже авиокомпанията? Ще каже, че има ли? Няма да каже. Обаче ето тук съвсем съзнателно много текст ви сложих, в който обяснявам, че за да може да лети този самолет, той трябва да бъде с различно налягане, което води до преживяване, се едно, да кажем, на 1800-2000 метра. Което хората планинари знаят, че колкото по-нагоре планинара се качва, дишаш, ама не поемаш кислород. Аз примерно съм ходила на 5000, на 4200 и там дишаш като риба на сухо, ама няма кислород. Дишаш за очистение. И пак няма кислород. Защото всъщност не можеш да го поемеш. И когато в самолета този ефект е с около 30% занижен за хора, които имат. За хора, които имат белодробни проблеми, за хора, които имат сърдечни проблеми и за бебета, това може да опасва. Това са факти, цифри. И човек, като ги знае тези цифри, си казва: добре, защо това бебета го сложи в ниско кислородна среда, като при ниско кислородно съдържание се знае за един напряг на мозък, може да има трайни щети. И тук са невролозите, може да ги питате какво се случва с бебетата в ниско кислородна среда. И човек, ако има бебе, ще го направи това нещо. Не може да тича с самолета, да стане бебето на 4. Най-доброто време за возене на самолета след 7, защото тогава детето може да преглъща и може съзнателно да изравнява налягането в ушите си. Ако сте се возили на самолет, сте виждали колко бебета плачат на излитане и на кацане, нали така? Защото те не могат да изравнат налягането, получават много силна болка в ушите и всъщност те страдат от това нещо. Следващо. Дигиталната детайледачка. Не знам как е в Ямбол, това не съм го проверила. В София, където аз живея, ако
отидем на ресторант, по повечето маси виждаме малки лица, пред които са подпрени таблетки или телефони и те стоят като хипнотизирани и се хранят. Колегите в детските градини казват, че има деца, които не могат да се хранят без таблет и телефон и се налага родителите им да идват, да си ги нахранват с един таблет в колата и да им ги върнат обратно. Когато съзнанието е уловено от дигиталното устройство, без значение дали е дете или възрастен човек, всъщност това, което се случва, че имаме едно безжизнено същество, което преживява чужди емоции. То не преживява собствените си емоции. За да си го представите по-ясно, все едно има едни хора, които играят футбол. На стадиона, долу, путат се, тичат, правят здраве, мускули, успяват, карват голови, щастливи са, а има едни други, които седят на петлите отстрани и преживяват чужди емоции. Те нито тичат, нито спортуват, нито стават по-здрави от това, че са седяли там. Същото е с таблетите и телефоните, които се дават на малки деца. И това, което е най-страшно, е, че има родители, които ги дават, защото са уморени, прибрали се по работа, искат 5 минути просто да се съберат главата, да си сглътат. Но има и баби и дядовци, които ги дават, защото искат да си гледат сериала. Тоест, ние вече не може да кажем, нали, че не е станало масово. Масово е, защото е по-лесно. Но всъщност дигиталната зависимост се оказва, че е една от най-тежките зависимости. Ако е наркоман, да кажем на хероин, и го вкарат в комуна и го заключат да живее на място, където няма достъп на наркотици, мине там периоди, в които се изчиства, абстиненция и така нататък, той може да съществува. По някакъв начин. Обаче, геймерите, които са дигитално зависими, са пробвали да ги карат в комуна. Няма оправяне. Защото нервната система има много тежки увреждания. Тоест, там и комуната не помага. И да дадеш телефон и да дадеш хероин на едно дете е абсолютно еднакво. И когато това се разбере, тогава хората ще осъзнаят какво прави. Има един доктор Вазенков, невролог, не физиолог, мисля, че, а ректор е бил в Югозападния университет. Той се е посветил изцяло на тази тема, да обяснява на родителите какво се случва, като дадат устройството. Те да разберат в тялото на детето как се променя нервната система. Деформациите, които след това не могат да се оправят. Защото е толкова опасно. И ако ви е интересно, може да се задълбочите, пишете Везенков, той наистина се старае да разсъвлече темата по начин, по който всеки един, който я гледа, да разбере и се каже, леле, това наистина е много опасно. А защо го правя това нещо? Има и други неща, които мога да направя. Примерно, да си говоря с детето, да си играя с него, да си общувам, да го събера други деца, да с приятели да е. Ние не разбираме все още дълбочина какви големи поражения правят всички тези слайдове невинни, които до сега разгледахме и които са станали някаква норма. Гледате, защо си ги говорим. Следващия. Следващата мода, която дойде, тя също от едни такива да бъдем конкретни. Следващата мода е свързана с захранване по ходено от бебето, създадена от жена, която посещава домовете в Англия, да проверява здравето на децата, нещо като нашия акушер, да кажем, нещо такова. И тя решава, че ако се оставя децата да ядат на масата, каквото ядат всички, те ще си подберат каквото им се яде и така няма да се носят, винаги ще се яде каквото им се яде. И толкова доколкото тази идея си е нейна, ще си остане в Англия и никой нямаше да разбере. Но се появява една журналистка, която може да рекламира, става авторите на книга и е супер популярна книга. Но това нито е научно доказано, нито има здрав разум в нея. Обаче супер модерна. И след това се появява втора журналистка след време и
напише още една по-хубава книга на база опита си двете си деца. Пенка и Иванка седнали, написали книга, а Драгънка решила да я пробва децата си, е супер и сега хора по цялата земя седат и дават на децата си от 6-я месец твърда храна, непасирана и те ще я взимат там от масата, докато ядат родители. Естествено и тук има доза истина. Правилници изследвания, според кръвните групи на бебета, като се оставя храната в вода и те лазят, по коя причина ще отидат. И те не отиват до храна, която е полезна за кръвния груп. Третия момент е, че все пак са сложили храна, която е подходяща за бебета, нали така? Ако захранване водено от бебета е да наредиш 7 пюрета пред бебето и то да избере пюрето, което би предпочело, едно, нали, ти си сложил пасирана храна, знаеш, че детето не може да държи, има опасност като гълта да се задави и след това пасираш храната. Пюрето не е зло. Пюрето е преходен инструмент към храненето, но с него развиваме езика да се движи, детето да се движи челюстта и да учим да гълта. Обаче ти, ако не си научил някой да гълта, как ще го научиш да не се задава? Тоест, всичките тези неща, които в момента се правят като мода, имат риск. И ме питат, да те гледачка, госпожо, оставят на детето асперж и казват, че книгата не е никой си, трябва само да се храни и да тъпче, то на 6 месеца бебе. И ме кара да изляза от стаята. Какво да направя? Викам, виж, може да смениш семейството, може да са ти казали да дадеш асперж да ги дадеш, но седиш за детето с високо вдигната глава и ръка в първи момент, който усетиш, че се задавя, му спасяваш живота. Някакъв знак за мен ли? Не. Добре. Наистина времето доста напредно. Колко минути имаме още? 10 минути има до следващата лекция. Тоест имаме още 5, примерно. Може и 10. Добре. Така. Значи тази мода за хранване водено от бебето не е забранено да даде на детето и нещо, което може да харкне непосредно. Но със сигурност трябва да седим и да гледаме за безопасност. И също със сигурност трябва да сме уверени, че то се е нахранило, защото ако седне на маска с нас, то може да има всякакви неща. И най-важното може да направи на много алергия. Защото ние ядеме храни с алергени, нали така? Те не напременно са добри за захранване на деца. Следващия слайд. Следващия слайд е свързан с България. Сега все повече и повече има вегани. И това е техен избор за хранене. Въпросът е, че те решават, че децата им ще станат вегани. И това също няма нищо лошо, стига да са се уверени, че децата набавят нужните витамини и минерали. Тоест, те трябва да се уверили да кажем, че имат витамин B12, желязо, калций, витамин D и всякакви други, които биха липсвали, ако има този начин на хранене. Или храненето на възрастните и храненето на децата трябва да води до здраве. Петър, следващо. Още една мода, try-out, супер популярна. Тази мода учи, даже има такива курсове, родителите да плащат за отидане на този курс, децата да се оставят да плачат. И като си поплачали 1, 2, 3 пъти, спирали да плачат и те ще да са спокойно през нощта. Значи, даже ги съветват. Бебето почва да плаче и ви отидете на кино. Като се върнете, ще е спрял, два пъти ще гледате кино и след това вече никога няма да плаче, ще спите спокойно. Значи това е изключително. Аз не мога да разбера, че пари дават за това. Супер интелигентни родители. Значи те, ако си мислят, че бебето плаче да ги манипулира, бебето плаче, защото така комуникира. То казва не. А ако се смее, казва да. И ако те, когато бебето плаче на откликът, то спира да плаче не защото му е минало, а защото е загубило доверие. Прекъснали са сърдечната си връзка с детето, спира да получават обратна връзка от него. По този начин тези хора са срязали душевната си връзка с детето си. И имаше изследване, което показваше, че деца,
на които е приложен този метод, осигуряват само 6 минути повече сън на родителите си. В сравнение с другите, но не е приложен. Е доста тъжно. За 6 минути ти да скъсаш сърдечната си връзка. Нашата работа, ако детето плаче, да разберем защо плаче. Горе-долу плаче, защото е жадно, гладно, нещо го боли или го е страх. Не са 100 неща. Той е професионално го прави, така че като сгънем пръстите, горе-долу ще се ориентираме какво направим. Следващия е свързан с едни малки деца, които ги вкарват на частни уроци на 2 години. Има едни, които ходят на частни уроци, да ги приемат в детската градина за менторите. И ходят на пренатален английски. Вижте, аз съм виждам, че те работи всички тук, нали, на някои им звучат много смешно, обаче масово като се правят, нали сме ги покарали до слайдите. И всъщност тези деца е много важно да се разбере, че ако са започнали да четат на 4 години, това не значи, че в 5 клас ще имате по-интелигентни разговори с тях. Не значи. Тоест това, че някой родител иска до 7 да се покаже, че неговото е по-умно и казва фрок и знае още 3 думички на английски, въобще не значи, че в 5 клас това дете ще е по-успешно. Шансът обаче това дете да е развило омраза към ученето, да има неврологични проблеми, е много голям. Да, е зрително. Имаме също още 2 слайда. Детето знае най-добре. Това са едни либерални родители, дето казва, детето е душа. Тя знае, тя ще ни води, ние ще изследваме. Аз по-уморени, измъчени родители от ден не съм виждала да поставят никакви граници, да позволяват всякакви капризи, изключително развигавани, безпилотни деца тропат с страх и настояват да се случва каквото искат, без да се разбира, че в живота има правила. И в първи момент, който родители ги няма, къде трябва да отиде на детска градина, на училище или в реалния живот, правилата ще го срещнат с изключителна мощ. И то ще завърши или неврологично, или психично увредено. И затова е много важно родителят да знае, че е водач и да поставя граници и рамки с мекота. И следващия, това е последния слайд. Няма нищо опасно. Това също е една мода. Излизаме, майка излиза на площадката, има стълби, тя си слиза по стълбите и оставя дете на 1 година на площадката. Аз казвам, ще падне. Не, то ми може да държи се. Така няма проблем. Така казвам, като падне 2-3 пъти, след това ще може да слиза и да се пази. И аз къде и се заглеждам детето, той има 4 огромни бушона на главата. И аз супер се притеснявам. Вие знаете, ако кажете нещо на родител, той няма да го слуша. Той ще направи каквото си реши. И викам, сега ще му купа една каска и ще дам на бабата. Нали, поне с каска да се търкаем. Ми смешно сега си се смеем, нали, като го видите това малко дете, удар по главата може за цял живот да доведе до проблеми. Във всякакви посоки като органи и системи. Това е много опасно да си удариш главата, особено когато ти е мека. Нали, при басейн. Ще падне 1-2 пъти, ще научи да не падне. То може да се отдави в този басейн, как ще оставим да падне. Но тази мода, че така са пелявали децата и така ставали самостоятелни и всъщност не трябва толкова да се взираме в тях и да внимем и че всъщност така се прави родителство. Не знам, може би около 150 деца, на 150 който напред не помниш името, може да не му видиш басейна, но ние имаме обикновено по 1-2, значи 150 който е по-малко важно. Ние даваме възможност децата да се учат в контролирана и безопасна среда. И сега мисля, че тук имам един завършващ слайд. Само го завърши да си като казвам, да. Още един. Добре, ето това е молбата ми. Значи не ви разказах някакви неща, които сигурно сте ги виждали и сигурно не сте се замислили. Те са изключително опасни. А сколко масови, толкова нормални, всички едва ли не си мислите голяма работа, сега за какво ви осъждаме, но когато като специалист аз проследявам живота на едно дете през годините и го виждам как се е родило, какво се е случило на 20 години, как и на 30 години, как и виждам кои са тези сламчици, които са довели до тежести, някакви такива малки неща. И видяхте ли повечето са от 0 до 7.
Почти всички неща, които се случват, такива, които ни нараняват и после водим на личностно развитие и оправяне, са се случили в този период. И молбата ми е всеки един от нас да се замисли. Какво може да направим? Така че тези масови вярвания едно по едно да се разсъбличат и хората да виждат с критичното си мислене и със здравия си разум какви са нуждите на